И така, твой ден продължава, стъпвайки на политическия терен, както обичам да казвам всеки път, доцент Мира Радева и професор Росен Стоянов са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Говорихме за съвсем различни неща, далеч от политиката. И сега малко е по-трудно да влезем на политическия терен. Ама то е същото, ако се... Същото ли е, да. Какво се случва на практика? Има ли успокоение на ситуацията? Конституционни промени днес се гледат в комисия? Очакваме да чуем утре депутатите с техните реакции в кулуарите. Говоря за нашия ефир конкретно. Имаме бюджет на масата. Имахме една среща на... Да го кажа ли тримата големи, направяйки аналогия с тримата големи в правосъдната система, шегувам се, разбира се. Бойко Борисов, Асен Василев и Христо Иванов миналата седмица, след като академик Денков беше на ръба да каже, ето ви оставка, правителството приключва, защото то вече не е ефективно. Веднага след неговото изказване дойде тази среща. След всичко това, какво виждате вие? Лора, аз се страхувам, че една част от сюжета, за който говориш, съм я изпуснала, защото миналата седмица бях в чужбина, пък там... Имаше такава среща в Турция, и общо изявление. И европейски новини не може да еш там. Има само един език, турски. И вече съжалявам, че наистина не мога да го, нито да го разбирам, нито да го говоря, но със сигурност там не присъстваше България. А понеже искам да направя връзка с това, което си говорихме за светската тематика, ами да ти кажа, на мен, така гледайки малко отдалечено от политиката, както се обича, така бих искала, последните години се опитвам, ами всичко е малко като в едно семейство. Карат се, па вземат и се прегърнат. Обаче наделяват някакви... Да, точно така. Изведнъж почваш да броиш, нали, всички възможни загуби. Почваш да си мислиш какво ще стане с апартамента и с колата, къде отиват парите за образование на децата и всичко почва... Добре, професор Стоянов, какво виждате вие? Семейство ли виждате, което е на ръба на развода през седмица или... Не, нямат брак. Особено да, между другото. С оглед на консервативния българска... Над 50% от семейства в България вече нямат брак. Нека си припомним предишни министерски съвети и да се запитаме дали там извън министър-председателя е имал подобни тройни, четворни, петорни срещи, на които се определяло какво се случва в държавата, особено свързано с изпълнителната власт. Кратки отговори, не. Тук министър-председателя като че ли е в една малко по-изолирана роля. Той е изпълнител, а не е в изпълнителната власт. Какво имам предвид? Като че ли цялата власт, тук и сега, днес, в последните колко вече, 6 месеца, концентрирана в парламента. Там се взират концептуално решенията. Дори депутати, давайки интервюто по най-различни медии, говорят като че ли са част от Министерски съвет. Смесват ли се двете власти? Не изцяло. Изпълнителна, законодателна, едната да диктува на другата? Изцяло е иззета функцията на изпълнителната и тя е концентрирана в парламента. За пореден път думичката конвент ми излиза на преден план, защото нещо подобно случва в България. Казвам го за съжаление, защото това е и една, как да нарека, тъжната съдба на интелектуалеца, който се захванал с политика. Визирам академик Денков. Точно щях да ви попитам, дали виждате в този образ академик Денков в момента? Именно. В момента, в който попаднеш в една ситуация, която е разрешима, която може да бъде управлявана дори чрез научен метод, но се оказва, че центъра на властта е някъде другаде, не всичко зависи от теб. Започнени вътрешни противоречия най-вероятно. И затова виждаме постоянно опит за, как да кажа, успокояване на напрежението от господин Денков, който е разбран, който е кооперативен, който не изкача от нормата на поведение, която трябва да реализира всеки дневно. И онези изблъсъци с, меко казано, циничен език, на които сме свидетели в парламента последните седмици. Това крещене един на друг и тези обвинения, а малко след това се оказва, че всичко е наред. Да, точно в едно семейство. Но аз какво си мисля? Толкова дълго време се оплаквахме, че изпълнителната власт е иззела всички функции на законодателната. Така беше при управленията различните на Борисов, защото зад него седеше едно много ясно парламентарно мнозинство и всичко, което някак си Министерския съвет
приемаше, всичко се гласуваше единодушно. И до ден днешен се припомня как не се явявал в парламента много-много дълго време, за да, да се... Имаше едно откровенно пренебрегване на функцията на парламентарната република, в крайна сметка. Сега сме малко в обратната ситуация и не трябва да виждаме само негативи в тази ситуация, защото в крайна сметка като общество сме я търсили. Нали за това бяха протестите? Нали това искахме? Сега виждаме, че и този модел не е перфектен. Ма нито една демокрация не е перфектна в крайна сметка. Аз така мисля и по-скоро струва ми се, колкото и да изглежда нестабилна на пръв поглед ситуацията, това са такива леки трусове, които до някъде служат и като отдушник. Изкарват малко напрежението и се минава към следващата стъпка. Доколкото разбирам, международните кредитни агенции ни увеличиха рейтинга, което е много добре, което означава, че макар и крехко, това равновесие дава надежда за една икономическа стабилизация. Добре, понеже изброих няколко ключови теми, които стоят на масата, сега извънредно от последните минути се появява още една, не е ново появила се, става въпрос за Лукойл. Защото Лукойл преразглежда стратегията си за работа в България, анализира се различни възможности, включително руската компания съобщи, че обмисля продажба на бизнеса си, който включва петролната рафинерия в Бургас. Преди минути финансовият министър Асен Василев е коментирал това изявление, като е заявил, че то не е новина за него. Предлагам ви да го чуем и да коментираме темата, разбира се, не в тясната експертност енергийна. Радвам се, че официално са обявили това. Както знаете, ние имахме изпреварваща информация, че този процес е започнал още през края на септември, началото на октомври. Всяка една компания има възможност и право да прецени къде да оперира и какво да прави със собствените си активи. От гледна точка на българското правителство, ние трябва да подсигурим през нашия представител, който е в компанията, че ще продължи да оперира рафинерията, по възможност със стратегически инвеститор и че всъщност българският интерес ще бъде защитен. Има ли риск в момента държавата да не остане, да остане без горива в тази ситуация? Не. Ако искате да продавате нещо, искате то да е печелившо и да работи. Чуват се от тяхна страна като мотивация обвинения към държавата, че прави невъзможна тяхната работа, дискриминиращи мерки срещу тях. Тези обвинения как? Мога последен въпрос да е. Това, което мога да кажа, е, че ние спазваме стриктно законодателство, което е прието от парламента. От там нататък не мисля, че има някаква дискриминация. Благодаря ви. Доколко тази тема ще провокира нова буря, дали ще е в чаша вода или извън нея, вече не бих могла да се наема да прогнозирам. Този казус няма да е икономически, а изцяло политически. Поради причината, че който продава, ще има правото да избере кой да купи. Няма да се изземе и след това да се предложи на търг и с тайните там надавания някой да спечели. Лукойл ще има стратегическата роля да определи кой да е купувача. И тук вече е много важно докъде държавата има правомощия, сила, воля и желание, отново свързани с политическото лидерство в България, да проконтролира целия процес и да се намеси. Така че да е възможно тази рафинерия да остане в партньорски ръце. Инвеститор, който е в един друг различен от кръга около Русия като собственост. Доцент Радева, доколко бихте влезли в откровено анализ? Казано, не е мой терен и не бих искала да изказвам мнение по нещо. Чисто политически аспект от това, което видяхме, което... от дерогацията до очевидно скандали със собствеността, данъците. Да, очевидно става дума за ограничаване на руското влияние в България, което така или иначе виждаме, че е доста широко и е проникнало много надълбоко в държавата. Мисля си, че тук пред България стои един много крехък баланс от гледна точка на отношенията вътре в българското общество. Защото и до ден днешен това се просмуква и в новите поколения, сред по-младите хора,
така преданността към Русия, към цар-освободител и така нататък, цялата тази визия за руския народ като наш спасител, тя е много-много актуална. И, тя се подгрява затова, и политически от една страна. Със сигурност, тук мен лично като прозападно ориентиран човек, откровенно казано, тази тенденция ме тревожи и ми е неприятно, когато на най-висше ниво се защитават така непроевропейски тези. Защото за мен е много страшен този азиатски деспотизъм, който виждам и в днешна Русия. И после много е страшно една страна да е нападната, да трябва да се отбранява, да умират всеки ден хора и някой да застава и да казва, че ние трябвало да пазим някакъв баланс. За мен това е дълбоко неморално. Дълбоко неморално. Войната, нападението, насилието, както и днес, нали, говорим за насилие вкъщи, това е нещо, което всеки един човек трябва с цялата си същност да застане срещу него. И изведнъж се говори за някакъв баланс. Ма какъв баланс? Срещу да подкрепиш убиеца ли? За това ли говорим? Но така или иначе разбирам, че в българското общество, уви, тази проруска тенденция, просмукала се до висшите етажи на управлението, е много силна. Добре. Поради което и живеем в този вътрешен тежък конфликт. Професор Стоянов, ако искате, добавете, ако има какво да кажете, разбира се, и само да добавя темата, която искам да продължим да коментираме, защото тя е също стара, но някак вече публично оповестен от професор Александър Маринов. Движението 3 март вече говори за заявка, освен че ще станат ясни всички съучредители като движение, събират се подписи за референдум, кой да е националния ни празник, но и се допуска абсолютно развитието на това движение в партия, което олицетворява принципите, визията, идеите и политиките на президента Румен Радев. Има място за нови политически обекти. Има място за нови идеи, които, дай Боже, да стъпят на ценности и защита на някакви идеологии. Поради проста причина, че мнозинството от българските граждани отказва да участва в политическия процес и това не е случайно са тенденции в последните немалко избори. Друг е въпросът дали появата на нов политически субект, особено ако визираме този, който вие споменахте в лявото пространство, няма да е отново пак от същото, защото лицата са отново онези същите. Тъй като според мен България наистина има нужда от нов ляв политически проект, но е ляв в смисъла на съвременната, модерна, западноевропейска социал-демокрация. Нещо, което в България е абсолютно непознато в интерес на истината. Тук вече заговориха не един и двама публични говорители за консервативното и това се налага като основна тема напоследък, но аз пък там провиждам още един дефицит в България, например християн-демокрацията. Тоест, върви се в една посока, която е добра, да се запълват нишите, дефицитите да се уплътняват, но въпросът е какво ще ни се предложи. Дали пак от същото, с старите муцуни, както сме приели да казваме, или ще има нови хора, нови лица, нови идеи, настъпващи на ценности, които са винаги стари, консервативни, доказани и витални. За мен е абсолютно ясно, че това е нещо, което ще защитава не вътрешнополитически проблеми, идеи, не идеите на определена социална група, билата в случая говорим за лява, а по-скоро ми се струва, че това е геостратегически проект. Тоест, ние ще видим. Тоест, не в толкова ляво-дясно център, да, патриотични в национално. Той без това е толкова вече формалното отделение. Да, по-скоро проект. Мисля, че и в този смисъл се получава трети субект, който ще се бие на същия терен. Значи, там са БСП, там са Възраждане, сега имаме още един субект. И нищо, честно казано, от западната социална демокрация не очаквам да видя в тази посока. Замислих се обаче, всъщност, понеже професор Стоянов каза, че има ниша. Със сигурност има, има ли, но ниша дали в... е тази? Има ли ниша точно в тази посока сред тези вече налични формации? Защото ако има, това ще означава, че онзи таван, който прогнозираха социолозите, например, на Възраждане, вече е достигнат.
Но винаги някъде там стои въпроса, достигнат ли е или не. А всяка една от партиите, които са на терен, достига в един момент своя таван и това колегата като социолог може по-точно да дефинира. Въпросът е, че новопоявилите се започват да черпят на първо място от другите, които са на терен, вече получили подкрепа, защото подкрепата е на активните граждани. Тоест, първото е отнасянето към онези, които искат и търсят, които са проактивни, които отиват да гласуват. След това се пренасочваме вече към тези, които са латентни, които изчакват, леко разочаровани, но все пак готови. И най-накрая, това, което лично за мен, сигурно съм и за вас, е най-важно. Политиците бъркат концептуално, защото никой от тях не съсредоточава своята комуникация към младите хора. А имащите право на глас от 18 до 35, колко това са 17 набора, по 60 хиляди средно, представете си колко много хора са. Те са тези, които дават и огромна част от брутния вътрешен продукт, които са в детеродна възраст, които са бъдещето на България. Те не виждат някой, на когото да делегират правото да бъдат управлявани и те биват непредставени, като че ли в последно време. Значи, два елемента само. Навсякъде по света най-младите хора, тези, които вливат се в така нареченото електорално тяло, те първо са винаги най-пасивни, най-слабо гласуват и второ, те винаги копират, наследяват вота, който е откъщи. Това е от световните тенденции. Това, което си мисля, е, че тук съм напълно съгласна с колегата Стоянов, наистина просто е сбъркан комуникационния модел. Хората не искат просто някакъв нов политически субект да се появи. Те искат да се почувстват представени в тази власт. И това е нещо съвършено различно. Просто много отдавна всички говорихме за това, за тези тежки грешки и в избирателна. Просто начина по който хората избират народните представители, така че да се усетят представени във властта, е сбъркан. Поради което може да се явят и още 10 нови политически субекта. Хората ще останат дистанцирани, защото те не се виждат в тази власт. Благодаря ви много. Благодаря ви много за този анализ и за този разговор.